Те са ми варил рецепти. За да не ги изтествате вие. Айде да видим какво имаме. If you combine 2 fried eggs, olive oil, mustard, salt, and lemon juice, Майонеза and с lemon пържени or яйца. vinegar Яло ли too, си? you will get thick and healthy homemade Кога? mayonnaise that can be refrigerated for up to 7 days. Айде да тестваме. Къде съм? Така изглежда майонезата. Нека да тестваме. С какво може да тестваме най-добре? С кебабче. С кебабче. Защото е по-българско. По българско? Да. Браво, браво, браво. Малко ти потъна. Сино в море. Давай. Тестваме. Уникално. Бруталика. От 1 до 10, 11. Да. Уникално е. Чао, чао, хора. Чао, чао. Става. Чао.